Тя е професор. Тя е професорка. Академик, професор, тук всички сме доценти. Имаме вече въобще. Ами, аз също искам да благодаря на Жорж за тази прекрасна идея, на Стоянчо и на Таня. Мисля, че и Танчето и тя участваше тогава, когато решихме да направим общо такъв детски център с деца, които да се занимават с театър. И сега, като ви гледам вас, както на лента ми мина през очите всичките деца, с които тук работихме през годините и как пораснахме и ние със Стоянчо бяхме млади и хубави, сега сме само хубави. Най-вече да. Въобще останахме. Не вижте какво, деца, аз ви благодаря за тази година. Аз не можах много да бъда с вас по причини и заетости мои. И се радвам, че при нас попадна едно момче, което пък е възпитаник на училището за сценични кадри. След това завърши надфис Любо Колаксъзов. Аплодисменти за Ватори Димо. Се радвам, че така като не ни стигнаха, за да може все пак вие наистина да бъдете ангажирани и да работите. А Любито е едно прекрасно момче, много талантливо дете. Пожелавам му добър път и светлина да има напред, защото мисли интересно и се надявам да бъде част от нас и следващата година. Той ще каже. На вас ви благодаря за... Не благодаря за дисциплината обаче. Знаете, аз съм много крайна в изискванията си. Виждате, че когато се подредите и сте дисциплинирани, от вас се изисква 3 пъти по 40 минути просто да вниманието ви да е приковано в нещо, което се нарича репетиция. След това почивайте колкото си иска. Нали така? Да. За да може, когато почна да ви бие сърчицата преди сцената, когато излезете на публиката, то беше само за колко? За 3 секунди, нали? Да. И след това вече всичко става толкова хубаво и прекрасно. В този ред на мисли искам да кажа, че ще ви бъда много благодарна, ако бъдете малко по-самокритични към себе си относно дисциплината. Останалото го имате. Всички сте безкрайно талантливи. Сега кой от вас ще продължи нататък, това е вече въпрос на личен избор. Но единственото и най-важно нещо е да се забавлявате. И да се останете винаги деца и владетели, такива каквито сме всички ние тук. Стоянчо, който е душата и сърцето на тая школа, винаги съм го казвала. Жорж, да не говорим за него, за изявите му, за нещата, които е направил за България изобщо. За България, не само за Пловдив. Любе, надявам се да чуваме те първа за тебе. Ами, прегръщам ви, обичам ви, едно хубаво лято ви пожелавам и на есен с песен отново. Благодаря, Ивана. Батя Любов, ти като най-млад и завършваш официалното. Ами аз първо трябва да благодаря най-вече на Стоян и на Ивана, че се сетиха за мене, че се запознахме. Имах такова голямо доверие да ви споделят с мене, да работим заедно. Аз много се радвам, че се запознах с всички вас. Мен най-хубавото, което може да ми се случи, е тази среща с вас. И аз оценявам, че вие сте избрали да правите театър. За мен това е най-големия подарък. Защото вие отделяте един път или 2 пъти в седмицата да се занимавате с това. Знаем, събота и неделя бихте искали да излизате навън, да играете компютър и така нататък, но вие сте избрали това да правите изкуството, да радвате не само нас, но да радвате и вашите родители, защото това е най-хубавото, да виждаме повече усмивки. Искам да ви пожелая да продължавате да работите, да правите театър, независимо от как. Да се занимавате с изкуство, защото това е единственото нещо, което може да променя света. Културата променя света. Така желая ви да се забавлявате супер много. Да продължавате да играете. Иван сега каза, театърът е сериозно нещо, то не е телевизия, не е просто да има някакви забавления. Театърът е сериозно и ние се занимаваме с сериозни теми. Аз ви потънах в едно много дълбоко море, Екзюпери, Малкия принц,
за 20 минути, вие не осъзнавате, но това е нещо много сериозно. Не знам как се случи. Случи се благодарение на вас. Може би до година ще съм с вас, ако наистина искате и имате желание. И така, пожелавам ви хубаво лято, на есен, освен с песен, в черно, готови, с новия текст, който ще бъде. Измисли ли какво ще правиш? Има време. Ще го измисли, цяло лято има. Ще има да играем. Ами хубаво. И всяка година знаете, че пишем. Нали? Задавам въпроси и теми, които пишем. Значи, моята ваканция е приказка от. Запишете. Моята ваканция е приказка от. Това е съчинението за есента.